Димо си има друга. Понякога хората се променят и после не можеш да ги познаеш. Как се променят? Ако не престанеш с кучките, ще спреш да виждаш детето. Никога няма да ме заплашваш с детето, разбрали? Никога не ме заплашваш с сина ми. Звъниш на полицията, да разбият вратата и да ми дадат да си видя Боби. Чуваш ли ме? Звъни на полицията сега и ми помогни да си видя детето. Сега сме сами. И трябва да бъдеш добър, защото на мама ни е много трудно. Боби! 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 Ало! Синът ми изчезна. Не може да живее при тате. Можем ли да променим нещата? Или вече е късно? На повечето хора живота им минава в чака. Аз съм вино. Всичко е заради мен. Сигурно е пиян! Всеки нормален баща би поудял от това. Остави ни! Димо е невероятен баща и децата го обожават.